Здравейте и добре дошли в още един влог. Тук до мен е малко разхвърляно, всъщност из цялата стая е разхвърляно, защото снощи до 11:30 си оправях багажа, тъй като днес тръгваме за събитието на Никс в Белград. Надявам се да бъде така забавно и да си прекараме така незабравимо, както и лятото. С страхотни спомени сме всички от събитието на Никс и Лореал, които се проведоха лятото в Белград. От половин час някъде звъня на Ивана. Не ми вдига, надявам се, че е станала и съвсем скоро ще ми звънне или пише, защото ако не се е събудила, не знам. 6:30 е, след малко ще ми дойде таксито, допивам си кафето и тръгваме. Опа. Ей, Мартина, пристигна. Пристигнахме този път доста по-бързо, отколкото предишния път, когато идвахме тук в Белград. И сега, може би, ще ходим... Не, може би, ще ходим да обядваме. Искам само да ви покажа колко сладко горнище си взех от Shein. Страшно много ми харесва, супер много топли. Малко съм като мечка с него, но пък е супер сладко и много ми харесва. Сега обаче мисля да се преоблека и да слизаме да обядваме. Време е за вкусен обяд. Много е спокойно, даже имам чувството, че в хотела сме само ние, които сме гости на събитието. Не знам дали е така. След обяда ще си направим по едно кафенче. Някои заминаха към зоологическата градина, но ние с Ивана, която все още не съм показала в този влог, решихме да останем и да пием кафе тук, да си почиваме и ще се оправяме после за събитието. Даже ще си взема и някакво десертче. Яде ми се брауни. Вижте как се изгорих на машата. Внимавайте! Току-що си взех душ и сега ще си почина малко с тази маска на Гарние. Те са ми от любимите платнените маски. Предполагам, знаете, синята. Това е синята. Имах нужда от такава почивка, много се радвам, че не излязохме пак да бързаме, да правим снимки, видеа, просто имах нужда наистина просто да постоя и да си починам. Много добре ми се отрази, пихме кафе в ресторанта с Ивана, сега се изкъпах и след малко ще почвам да се оправям, нямам никакво търпение, готова съм за парти. Криско звучи в Сърбия! Оказа се, че съм доста зле и съм си забравила четката за очна линия. Съм взела само такава, която е под формата на гел. Затова мисля да използвам молива на Urban Decay и чрез него да нанеса очната линия. Ще стане предизвикателство вместо влог. Май се получи между другото. Сега ще го дооформя просто. Какъв си аутфита за вечерта? Аутфита ми е общо взето от Shein, рохлята и якито са оттам, дамската чанта е Guess и обувките ми са Aldo. Обувките са страхотни, искам само да обърнем внимание, много са красиви. Много благодаря. Тук може да се види туалета ми в цялата му прелест. Хадаме ли се? Или си там? Няма, защото съм урокля и май ще ми бъде студено. Здравей!
приключи партията и сега се прибрахме в хотела. Ще хапнем нещо около 10:30, но сме ужасно гладни. На мен ми се яде нещо като паста или ризото. Затова сега се преобличам и слизам долу да хапна, докато още кухнята работи. Кики-рики, няма да ми свърши работа, затова слизам да ям ризото. Йей! Най-накрая. Лека нощ! Добро утро! Събудихме се, оцеляхме след снощи. Сега отиваме да закусваме. И след закуска, за съжаление, ще тръгваме. Първо искам да ви покажа с какво съм облечена. Асансьора е тук, между другото. Вижте колко сладък Анцок. За първи път си поръчвам нещо спортно от Shein. И честно казано съм доста доволна и впечатлена.